Здравейте, аз съм Шарох Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Among Us. Както сте видяли от курицата, ще бъдем импостър, а как ще се справим, предстои да видите. Разбира се, ако желаете още епизоди на Among Us, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. След вчерашното видео, когато ви показах тази статистика, хората, които не се бяха абонирали, бяха 49,2%. Смъкнали сме 0,2% от хората, които не са се абонирали, така че абонирайте се и вие, за да ги направим още по-малко. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Така... Аз и Сашко. Добре. Доста интересно. Така, ще си напълня тази тубичка. Нека затворим кафетерията. Отиваме в Electrical. Здравей, Сашко. Па какво правиш тука, бе? Ти си убила вече. Син, оранжев, розов и лав са чисти. Как е картата? Сериозно ли е? Къде бе? Къде е тялото? Казвайте къде сте всички. Аз съм на админ и там почнах да се правя карта и ви някой репортна. Аз бях на Oxygen. Аз съм на Oxygen. Аз съм в Electrical. Бяха затворени вратите на кафетерия към Weapons и надолу към Storish и админ. Значи, мога да ви кажа, че в фото бяхме станали 4 човека, ама не знам кой бяхме. Син, Розов, Лилав и аз. И още някой беше. Те, които бяхме в фото, мога и секюрна. И значи, това, Васето или Алекс? Просто им ударете, един сест. Няма нужда да бъдам с към 9 човека. Защото Кио е в Медбей, Васето каза, че е в това Electrical. Видя, че тръгнах към Storage аз. В смисъл, нали, с тебе се засякваме там и аз тръгнах към Electrical, защото имам два таска. Какво? Кой тръгна наляво в началото? О, няма си написано. Аз тръгнах надясно. И аз тръгнах надясно. Значи аз и нинджата останахме в кафетерия, правихме си горе таска за изхвърлянето на буклука, така че пред мен е Алекс. И аз съм за Алекс. Значи, дайте, просто ударете с на Алекс и на Васето и няма нужда да бухна. Иване, изгонен си от баласите. Ууу, някой е гласувал за Терейка. Майко мила, тук Сашко ни хвърли на дъното още в самото начало. Какво ще се случи обаче? Гледайте, за да разберете. Сашко, токи ми ще те обеся. Какво направи ти? Трябва да пазим Терейка, защото... Маля, ама те как седят стакнати? Имам ли кил? Твоята семка! Някой го пази! Някой го пази! Бате... Знам кой е убийца. Това го видях! Чакай, тя го е репортнала, не аз. Аз бях с монстъра. Чакай, Васе, монстъра тръгна надолу. Нали? Не, монстъра е в навигация. Навигация съм. Мисля, аз съм в Weapons. Да, но... Значи някой се е превъоръжил на монстър, защото бяхме аз, нинджата. И точно се оправих лайтовете и буквално някой килна и пише монстъра. Монстъра? Сега ще ти кажа... Ама ще мога да ваше за мен, че в тъмното не го убих. Но аз гледах камери. Да, и ти гледаш и камери, което означава, че съм невинен, защото през цялото време бяхме камери и правих жиците. Чакай! Не беше! Чакайте малко. Алекс, ти къде беше, защото буквално от тебе те нямаше там кога такива се случи. Не знам, по едно време просто ми излезе репорт. Ама не, ти откъде беше, откъде? Админ.
От админ нямаше те. Админ, аз се видях там. Има ли от Shields vent към Navigation? Има някакъв вент, ама не знам докъде води. Защото видях монстъра на камерите да тръгва надолу. Васето по него. Васето се върна и задълж монстъра излезе от Navigation. What the fuck? От Navigation. Да, аз бях Navigation, направих табло. Алекс, хора. Да, Франция. Наистина не я видях да идва от админа. Не, тот не е репорта, а пък единствено беше до тялото. Защо му? Защо монстъра? Е, не. Вие тронахте тук, що? Добре, че не знаят какво правят. Тук останалите много се прецакаха, защото Сашко буквално се издаде. Реално разбрахме, че дори да си с Shapeshift, когато репортваш от твое име. И наистина нямам идея защо изгониха монстъра, но пък това е добра новина за нас. Мале, Сашко, голям късмет извади. Чай малко да позатваряме. Мале. Мале, какъв късмет извади! Какво правиш бе, Сашко бе? Защо се телепортираш по... Тя се преобразява на... Така. Опаля. Оу. Не знам, аз секюрвам бургера. Добре, разбрах кой е. Болтвите, Алекс. Да, тя е. Но секюрвам бургера. Да, Еми, и аз те. Добре, видях ти през почти цялото време беше с мен. Mm-hmm. Аз бях там. Створиха се вратите на кафетерия, пусна се О2. Алекс просто съркълваше там кафетерията. Връщам се и боди. Просто, изи. Една четия. Аз ме ходон за срама, окей. Ей, но ме гонеш, като тръгнеш нагоре. Опитах се. О, мале. О, това няма да го бъде. Това ще бъде трудничко сам. Добре, че нямаме таскове, иначе... Не знам. Аз нямам шейпшифтинг, така че... Ще ми е трудна работата. Са, Иван, какво седи тука? Ще бъде ли 1000 IQ, ако направя така? Мале. Здравейте, приятели. Чайте да затворим и Мед Бея. Те обаче се стакват. А какво е? Направо си знаех, че е на Медвей. Оу. Гледам админ.
By the way, чакай! Само да питам, бургера ти ли беше с мене? Да, бургера. Да, аз и... А, и ти ли видя това, което аз видях в момента пред мене? Какво малко. Брат, викам си, чакай, аз ли съм сляп или това е тяло? И... Вау. Не знам, аз пече и терейка. Възможно е да е терейка. Кой каза, че съм аз? Аз. Аз по принцип. Кои бяхте там в Security, Electrical и Orange? Тримата, аз... Аз, Васето и бургера. Кой беше в камери? Аз. Защото това боди, той е в мед. И насякъде сме тримата, ама теб те няма. Да. Аз бях на админ. Май, въртле. И селфи. Май. Ще фърчиш, въртле. Ми няма да фърчиш, защото махнах един импостър, до сега сме загубени. Махнал си един импостър. Да. Аркшто. Де я знам, мога нарочно си го направя. Защото фъкъп на първия кил. Какво? Ама виж са, нямам. Фу. Бате, току-що правите ми ревърсено карма, ама видей, бе. Виж сега, по принцип е нормално да те се сумеш, защото наистина бяхме тримата навсякъде. А тебе само да, тъняш, че изведнъж тъпа мед бе някъде, където не сме... Поне аз не съм стъпал там. И нинджата също. Кои бяхте най-много заедно, примерно двама? Аз и Иван. Бургере. Какво? Много със си. Аз съм със. Веднага фърдиш вината на това, където не е бил с вас и е гледал админ през цялото време. Добре, ако като съм аз тогава, брат, те буквално бяха през цялото време с мене. Как така съм аз, брат? Не бяха през цялото време с теб. Не е вярно. Един беше в електрика през цялото време, един беше в... 90% от времето бяха с мен. Кога съм стигнал до Мед Бей, че го бил? Еми, през вента. Аха, през вента. Ако бургера беше импостер, имаш много възможни ситуации да му уби. Или бургера прави 1000 IQ, или... В момента е... Мисля, че прави 1000 IQ, защото е на cool killdown и затова не те е убил. Пич, Терейка е буквално единствения, който го нямаше с нас, брат. Да, но ви елиминейтнах един импостер отделно, че гледах това админ през цялото време. Е, пак мога си го направя наручно. Айде! Дали не е GG? Сашко, какво правиш, бе? Нула, шест, едно, седем. Така. Какво правим? Васе? Ти ли си? Васе? Чакай малко, аз ви въведох хода, what the fuck? Ама той аз го въведох, за да оправя там. Аз кусках, можех да не го оправя. Ми не знам, той бургера дойде с мен, ти вините видео. Ама, буквално ставаха 10 секунди, аз едва му го въведох. Играта можеше да свърши. Да се чи бургера. Не. По-скоро е Васето, братле. Брат, ако оставаха 10... Никой нямаше да дойде за тия 10 секунди, ако не го бях въвел. Добре, ти му е нарочно си го въвел, за да ти имаме доверие са. Той ти му си направил същото. Аз можех да тръгна с вас. По принцип бях с ни... Брат, по принцип май стролихме миналия рун да кикнем Терика, ама... Да. Защото... Де я знам? Ама Иван беше с мене, брат! Не, чакай. Чакай, аз бях с бургера. Он беше с мене. Не, за миналия говоря. Когато Терейка изгонихме. Еми тогава бургера го нямаше. Да, но май не е той, де я знам. А ако си ти? Не съм аз. Ето и аз не съм. Колко пъти можех да ви убия и двамата рафлеш, но не съм го направил още. Ама то можех и аз да го направя. Не, брат. Миналия предния рунд бях повече с Иван. По принцип от първия рунд имах някакъв лексус, ама миналия рунд кикнах Терика, защото е така фърли вината върху мен без никаква причина. Само заради това. А! Е, да, защото... Иване, ти мога потвърдиш, че... някой се чува с трактор, между другото.
Иван му потвърди, че бяхме в лявата част и тебе те видяхме на електрикъл. Никак да сме сигурни, че ти не си го убил и... Също аз дори не знам откъде дойде тогава ти. Отдолу. За кое говориш, Чочо, като се срещахме тримата в електрика, ли? Да, защото аз с Иван... Откъде отдолу? От Лоуър. Е как от Лоуър, като аз и Иван дойдохме оттам? От Лоуър? Те тогава спряха светлините. Ама... Аз бях горе, на секюрити. Или нещо такова, да я знам. Брат! Чак... Малко... Ама аз и Иван бяхме на секюрити! Ооо! Братле, ти... Не. Няма как, брат. Няма как. Мале нинджа! Хайде бе! 1000 IQ, let's go! Колко е голям бот, колкото тебе... Let's go! Аз го накарах сам да се такова, да се пребе! Хайде, let's go! Нито трика, не... Let's go, брат! Леле! Аз знаеш какво... И двамата накрая сте много тежки ботове. Леле, как ви накарах да изтроните и двамата? Леле, не мога да повярвам, че се получи това. Аз не знам как да се случи. А монстре, ти като светлините бяха изключени, си единствената. Аз съм единствената причина, ти не си мъртъв. Васет се опитват да убивам, аз ти бях сложил шилд. Ей, мизерник, да! Аз слагаш шилдове, аз. Той е гардиан! Може, че Васил не ме убиш, защото е направил някакъв кил. Има гардиан, има гардиан. Така, оу. Крилмейт съм просто без нищо. Добре. Сваляме от тука информация. 4 човека сме. Москов и оранжевия тръгнаха натам. Терейка с Москов. Дахарт и бургера. Ще се опитам да ги запомня. Чистиме тия букуци. Добре, всеки къде е? Чакай, аз знам двама човека къде са. И... Окей, кажи ми. Така, бургера е с Москов, а Терейка... Не, бургера е с Дахарт, а Терейка е с Москов. Не. Добре, окей. С монстъра, мисля. И през цялото време ли бяха заедно? Значи... Слушайте да ви кажа, аз и бургера бяхме в ООО-то. Бургера правеше листата, ако не се лъжа, аз чистих шахтата. Оттам нататък аз стигнах в Шилдс, там направих това, дето трябва да го центрираш и бургера на вещата не в Шилдс вече. Така, добре да, вие двамата обаче бяхте в дясната част. Терейка и Москов са горе в момента на Weapons. Аз съм на О2-то и останаха нинджата и монстъра и Сашко. Аз и Алекс сме в реактор. Значи, да, мога потвърда за Алекс и монстъра, те са абсолютно клир за този рунд. Васе, абсолютно сигурен си, че останалите 4-ма са абсолютно клир. Да, клир. Абсолютно сигурен и другите, съм. И другите 4-ма сте сигурни, че Васето е клир. Аз за Васето не съм сигурен. Аз не знам къде е кила, че да кажа. Нинджа, къде е кила, между друга? Къде си? Не, кажи първо където. Няма дори да го кажа, аз ще кикна нинджата, без да казвам нищо. Да. Не кликвайте нищо. Значи всички останали са клиър, кила е в админ. Къде е кила, бе, маматинер? Кила е в админ. Всички останали се клиърат, остава само нинджата. Добре, аз ще кажа нещо. Добре, нинджата е със. Кила, когато стана, репорта са точно 3 секунди след кила. Дали? Ама не го кликвайте, А как разбра? Чакай, как го разбра това? Имам vitals. Ама трай си, бе, не го казвай, сега ще умреш! А, мамка му. Чакай малко. Не мога бе. Чакай, ама той не беше в стаята. Значи... Той не е бил в стаята. Нинджата. Усърваме евентно директно. Не, значи не кинал се. Днеска нямам късмет. Ако ме кикнат, ще ви убия. Ами не, то замина вече, Мария. Йо, кикайте. Аз си казвам, че нинджата, залагам си. Залагам си всичко. Не кикайте нищо за сега, не кикайте нищо. Моля ви. Не, аз викам. Кипайте. Скип. Значи имаме със за нинджата, така ли? Тиквайте нинджата, казвам ви. Аз със умих. Това ми си главата, че е той. 100% сигурно, аз си бях от диасвам предел. Москов тук що го потвърди. Аз ще се залепа за някой, който кажете. Ще му дишам. Значи, бургере, ако на дома. Той замина. Вие го кикнат. Аз ви казвам, правилното нещо е. Вярвайте ми се, вярвайте ми. Бургере, вярвайте ми. Окей. Според мен Фокс е прав, де, но... Ако сега умре някой друг, върху него ще бъде хвърлена вината.
Така... В Weapons има двама. Този къде отиде, бе? Shields. Опа! Аз горе така не си довърших нещата. Мисля, че е монстъра. Така, изхвърляме туи. Аз ти ходя сам самичък. И ще покясам. 57, 57. Това беше бързо. Тук има ли нещо? Няма. Най-вероятно някой се опитал да убие друг в лявата част. Ох, това вече не мога да го направя от тука. Само някой да ни изкочи от вентаче. А! Тук е затворено. Здравей, Фокс. Hello. Така, пред каквото да кажете преди това, фул вочвам за Shadow Fox и за Бургера. Ясно. Не е станало, аз не знам за какво то... Да, няма, ясно. Не, аз си помислях, че е станало за това, нещо много със мен изгледаш. Особено как се предвижиха всички. Да, но никой не е умрял, така че... Да, защото кикнахме импостъра. Да, да, аз съм почти... В смисъл, според това, което видях първия рунд, 5 човека бяхме в дясната част, Фокса репортва и още двама са на друго. Просто твърде лошо позициониране на Иван, бих казал. Мал шанс. Добре, скипваме начин. Аз си пуша, че стана дабл кил или нещо, кой затова тича към бутона. Колко монстър е? Дабл кил няма как да стане. Абе, бяха си 4-ма до... Е, да. Тази игра ще бъде бърза и лесна, бих казал. Освен ако не ме убият, разбира се. Монстъра не би трябвало да бъде, щом вика мид. Така че... човекът, който е бил с него... Оле, хвърляме диаманти! Майко мила, веднага изключиха електрикала. Това е много лошо. Отиваме да го оправим. Така... Тук всичко е точно. Опс, опс. А, единият таск ми много далеч. Май ще го направя последен него. А! Това по откъде се появи създание? Изкарам я къла, бе. Ай, те така или иначе ме разкараха навсякъде. Идваме насам. Здравей, бургере. Дали не е станал кил някъде тук? Оп. А? Таман, единствено човек, който знаеш, че е чист на сигурност. Чакай малко, ако имахте в камери. Значи бургера и Терека. Може ли да познае къде е кила? Кила е в лявата част на мапа, нали? Да, в лявата е силно. Да, защото буквално преди, може би 30 секунди видях, бях в камерите, не знам как се каже стаята. Лоу оранжин. Мусков дойде, Мусков влезна в реактор, аз тръгнах надолу да пълна тубата с бензин, влезнах в лоу оранжин и някой репортна кила. Аз бях до тебе. Аз съм в лоу оранжин в момента, къде е кила? Не, не си в момента в лоу оранжин. В лоу оранжин съм влязъл там. Буквално не си в лоу оранжин. Буквално съм там. Аз съм в кафетерията. Добре, също ти какво стана? Тръгнаха надолу монстъра и Москов, отидоха надясно и аз останах да видя The Heart, защото се върна в лоу оранжин. И да, мисля, че и аз мисля, че е монстър, защото отидох надясно с... Ще ти кажа, че не е монстър, а? До там. Мисля, че абсолютно ясно. Само да кажа какво случи. Аз да кажа, значи Терейка беше в коридорчето един вид от електрикъл към лава енджина. Аз пълнах това, махам се, виждам с почти нищо не виждах Терейка как се да има гледа.
Монстрът не е бил съснахте за това, но... Чакай, а Сашко къде е била? Сашко? Аз бях на Communication, там деца ползват файлове и тръгнах нагоре към админ. Чакай, какво? Ти тук що влезвах Electrical? Не, аз ето и се върнах. В смисъл, отидох до Electrical и след това се върнах. И явно след това... Чакай, в момента къде си? Ми Communication. Най-близко съм в момента до Communication. Чакай, от коя страна на Communication? От към Shields или от към вътре или пред Storage? Вътре бях и излязох навън, отивайки към в момента към къде си? В коридорчето. Mm. В кое коридорче? Е на Communication! Може и само да ми кажете къде беше Киотът? Сашко е! Няма я там, аз съм там! Как ще си там? Еми аз съм там! Аз идвам от Storage! Не нали беше ви... там! Сашко, чакай малко, директи, къде си? Чакай, значи има шанс да се е шейпшифтнал. Ти беше ли сменен на Storage, Сашко? Видя ли ме на тубата? Не, казах ти. О, някой се е шейпшифтнал, монстър е? Аз съм в Lower Range, бях в Security, бях първия на камери, значи, после дойдох в Security, отиде в реактор на 1-2-3. Буриере, как си имал долу тук? Как, откъде? От Navigation. Някой ме видя даже на камери. Ти току-що беше на камери. Какво? Не съм на камери, на кафетерия горе лео съм. Не беше ли преди малко на камери? Не! Някой ме видя на камери мен. А, what the fuck? Ти го знам. Това беше лошо! Това беше лошо! The Hard върви с мен. Елана сам приятел. Така изгаснаха светлините. Давай надолу. Здравей, Алекс. Не знам. Малко. Нещата не се получиха както ги мислехме. Добре, аз съм готов. Комуникации. 100% някъде има кил вече. Този се справя добре. Алекс, о, дали не е Терейка? Бургера. Кой липсва, бе? Аре, бе, пич! Те дали не чакат за дабл кил? А, не, ние сме... О, не. Бургера и Терейка ме притесняват. Помощ! Помощ! Искам да избягам! А, оставете ме, бе! Не стой така, бе! Защо бяхте 4 човека в Navigation? Аз вървя и пищя просто! Викам, ще направя дабл кил, ако са двама и пищя! Какъв дабл кил е? Откъде да знам? Не са двама! Значи, вълчно за усето. Я за The Hard през цялото Hard време. The Hard е станало за да вълча. The Hard е clear от първи рунд. Фокс, ти къде си? Как така къде съм? Значи, посмей да кажеш, че съм аз и така ми лично ще дойде от дупница. Ще дойде от дупница, лъщам ти. Е, вяла? Не знам, ама...
Някакво... Аз се дай всички ме зяпат такива четирима човека. Искате ли да го кажа така? Смисъл, или ще бием с таскове, или ще дадем шанс с руска рулетка на импостера. Няма друга опция. Тасковете. Дай, правете, гей! Ама това е скучния начин. Айде да кикнем някой. Аз имам един. Не. Дай да кикнем Фокси и да се знае. Айде! Като толкова знае. Аз рано направо ще един таск. И аз имам един. И аз имам върху тивата в... Разбираш ли, би било по-готино просто да убием импостера. Сещаш се? Ей, умелите. Според мен е или бургера, или... А, what the fuck, защо? Някой ме вотна на мене. Да. Или бургера, или Сашкото, или Терека. Един от тия тримата. Що пак аз? Ми не знам. Терека през цялото. Така, харче... Ходя с тебе, само се надявам да не ме клъцнат. Ох. О, здравей, Фокс. Отиди свърши малко работа. Така някой гледа камерите. Ми, скоро ще бъде GG. Я да видим сега кой ще вентне в Медбей. Най-вероятно килъри. Най-вероятно килъра е на камерите. Сега отиваме в Electrical и тяло. Добре, айде сега. Кой беше на камери? Кой е към на камери? Значи, аз Васето и Шава Фокс бяхме заедно. Дерека не. И Алекс. Дерека, къде болит? Нека познава Lower Engine. Не, Electrical. Ние гледахме на админ. Добре, знам кой е Алекс. Как може си? Значи, как може три пъти подаред да си импостър? През цялото време си го мислих, но си към не, няма пак да си импостър. Айде, махайте от таз. Може и тасковете да направим по принцип. Не. Да гоним. Не, директно хвърляй. Даже не се и прикрива. Не, чекам. То няма. Как си три пъти подред импостър, бе, човек? Ми, послах хака на Фокса. Както е, че не стана. Избиян от кака. Айде! Това мога би толкова гносно в Електрика. Как си ми затворил флейма си? Уху! Ами, мога да кажа, че станаха много добри игри. Надявам се да са ви харесали. Ако е така, искате още на Among Us, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!